основният закон, вписан в сърцата на човешките същества, който човечеството осъзнава все повече, не е статичен в своето изразяване. Той не се състои от списък с окончателни и неизменни предписания. Това е извор на вдъхновение, извиращо в търсене на обективна основа за една универсална етика. В днешния форум ярките личности сред нас, мъдреци, представители на академичната сфера, култура и религия, предложиха собствения принос в търсенето на универсалната етика и в предлагането на рационално оправдана основа за това. Необходимо е този пример да бъде последван от експертите и поддръжниците на великите религиозни, разумни и философски традиции на човечеството, които да предприемат аналогична работа, започвайки от собствените си източници, за да достигнат до общо признаване на универсални морални норми, основани на рационален подход към реалността. Тази работа е необходима и спешна. Отвъд различията в нашите религиозни убеждения и многообразието на нашите културни предпоставки, ние трябва да сме в състояние да изразим основните ценности на нашето общо човечество, за да работим заедно за разбирателство, взаимно признание и мирно сътрудничество между всички членове на човешкото семейство. Бих искала да благодаря на всички участници в днешния форум. Професор Куманова, благодаря. Доцент Вачкова, благодаря. Доктор Граматиков, инженер Огнянов, монсеньор Каваленов, доктор Филзи, благодаря ви от сърце.